при нас нещата се случват на 100%. И се стрема колкото се може повече млади хора и специалисти да останат да живеят в общината Тополовград. За мен няма невъзможни неща. Какво не... Аз може би мисля, че вашия въпрос би трябвало, тъй като предния път ви казах, че на 100% се случват нещата при нас, може би трябваше да ви зададете въпроса, защо този път на 100% не се получи. Така ли се случи? Какво не дочух добре? Ами не, ето точно за това при нас се случват на 100% нещата, защото когато ни откажете едно нещо, ние се стараем и се стремим да го получим. Може малко по-късно, но се стараем да го получим. Трябва да знаете, че някой път в шестото чувство съм, в третото чувство съм аз и някой ме догонва на първо. И просто избързвам с 2-3 хода напред. Бърза мисъл не може да догони. Аз може би мисля, че вашия въпрос би трябвало, тъй като предния път ви казах, че на 100% се случват нещата при нас, може би трябваше да ви зададете въпроса, защо този път на 100% не се получи. Така ли се случи? Ами не, ето точно за това при нас се случват на 100% нещата. Боже Господи Исусе Христе! Аз може би мисля, че вашия въпрос би трябвало, тъй като предния път ви казах, процента се случват нещата при нас, може би трябваше да ви зададете въпроса, защо този път на 100% не се получи. Ами не, ето точно за това при нас се случват на 100% нещата. Защо? Боже Господи Исусе Христе! Някой се събят, някой ще не мога да говоря, но аз нямам време всички да говоря. Те не ми отговарят на първия въпрос. Аз съм вече на третия въпрос. Какво? Бехме пуснали за асфалтиране на населените места, които не са пуснали проекти по оперативна програма развитие европроекти. Какво? Бехме пуснали не са пуснали проекти по оперативна програма развитие европроекти. Що лъжи? С твоите лъжи. Закрета ли се занимава с тебе? Пултите никой не се... Вече телевизора ли ни кащи, бе? Оперативна програма развитие европроекти. Ето ви, че този край може да бъде туристическа дестинация. Остава ли? Тук са известните праисторически жилища до моменти, които са може би жилища на първите хора. Боже Господи Исусе Христе! Ние започнахме изграждане с швейцарски инвеститори, това, което бях обещал в моята програма. С швейцарски инвеститори те започнаха да изграждат спа комплекс в село. Ние започнахме изграждане с швейцарски инвеститори. С швейцарски инвеститори те започнаха да изграждат спа комплекс. Второто, което е известно, че Тополовград и Сандански имат един и същи въздух. И това е едно магаре, като се отърколи в тази земя, опашката му ще бъде отвън. Като се замисли за момента на самия терен, който бях извън терена. Това е едно магаре, като се отърколи. Трябва в пълно напрежение да се играе, за да може да се спечели матча с половин гол, с един гол. Насилството. Аз обичам Бог и демокрацията, така че... Харесаха много. Просто не очаквах толкова. Отдавна от години не са били толкова на едно место, дори и на две места. Но те казват така, нас казва ни устройва. Много хубаво до сега беше, така нататък и така нататък. Верно е, така беше. Но докъде ще стигнеме? До никъде не може да стигнеме. Боже Господи Исусе Христе! Но
казва така, нас казва ни устройва. Много хубаво до сега. Берекет релия да ви е честит празник, Атка, да имате работа. Ние се почитаме Тригнозалезани, затова го участваме на тая дата най-вече. Продадем една малка част от тази земя, за да започнем изграждане на предприятия. Изграждане на мандри, консервни фабрики, цех за билки и много други. Но въпреки всичко, във всяко едно населено место, Всеки ден, всеки час. Те да изберат какво, познавайки региона си по-добре от мен, какво се занимават, би било редно те да си изберат сами какво иска да бъде предприятието. За празници съм традиционалист, но методите ми на работа не са традиционални. Затова може би на някои хора в самото начало се случва, че нещата няма да се случат в общината, но те почнаха да се случват и се надявам и вярвам, че те да се промени мнението и начина на мислене за това как се работи. Да продадем една малка част от тази земя, за да започнем изграждане на предприятия. Изграждане на мандри, консервни фабрики, цех за билки и много други. Но въпреки всичко До никъде не може да стигне. А ние им казваме, събедете се. Дайте да видите реалност. И почнете се. Ликвидирайте тия стереотипи си, каквото... Даже аз да говоря много скромно, всичко това, което ние сме ви казали, какво трябва да правите, все едно, че самият дявол ви го е казал. Махнете го това и почнете да мислите, излезте на реалния свет, на реални позиции. Тук въпрос ще плаща. Ние не сме в състояние да понесеме такова време. Абсолютно не сме в състояние. Тези 17 хиляди града да съберем, не искам да ги продадем, защото в община Тополовград целият сграден фонд е разпродаден от 2000 години до 2010. Целият сграден фонд на община Тополовград. Това са предприятия, сгради, магазини, жилища, апартаменти, къщи, всичко е разпродадено. Ама после ще ми кажете, като ги продадете всъщност какво да там. Да. Добър вечер. Ало. Слушам ви. Господин кмета лъжи. За какво лъжи, господин кмет? Да. Значи, цялото сега се обработва. Реално тук те ще се не. Какъв социализъм ще изградаме тук? Боже, Господи Исусе Христе! Цялата земя се обработва. Реално тук те ще се. Цялата земя се обработва. Реално тук те ще се. Цялата земя се обработва. Реално тук те ще се.
за митингова Ако той само ще слуша лозунги, той ще слушаше, аплодира, после това ясно е какво ще направи.